Ирена Топалова от териториалния областен офис на Националната служба за съвети в земеделието в Перник. Днес сме ви поканили на едно онлайн събитие, което е посветено на интегрираното управление на вредителите и фитосанитарния контрол при овощни, по-специално при слива, ябълка и череша. Презентатори на тази среща ще бъдат колеги от областна дирекция по безопасност на храните Перник, главен инспектор Мария Славова и главен инспектор Румяна Петрова. Първа ще бъде колежката Мария Славова, която ще ви запознае с принципите на интегрираното управление на вредители при овощни и по-специално, както ви казах, при череша, ябълка и слива. Здравейте и добър ден от мен. Аз съм Мария Славова, инспектор растителна защита. И първата ни тема, която ще ви представя, е интегрираното управление на културите при на вредителите при земеделските култури. Интегрираното управление на вредителите, според Международната организация за прехрана и земеделие към ООН, е използването на всички видове техники и други мерки за растителна защита, които възпрепятстват развитието на популациите от вредители, като същевременно свеждат до минимум риска за човешкото здраве, до минимум риска за замърсяване на околната среда. Целта е качествена продукция, земеделска продукция. Целта е опазването на околната среда. За фермерите интегрираното управление на вредителите е най-добрата комбинация от механични, агротехнически мерки, биологични и химични мерки за контрол при вредителите по земеделските култури. Тази система взима под внимание всички местни подходи и методи за управление, налични в съответната среда, като оценява тяхната икономическа целесъобразност. Въпреки това, интегрираното управление на вредителите не е изградено от абсолютно строги критерии. Тя е една гъвкава система и е най-екологичният начин за управление. Съчетава местни ресурси, научни изследвания, технологии, както така, също така знания и опит. Управлението на вредителите е специфична за всяко място стратегия за управление по икономически най-изгодния, екологичен и обществено приемлив начин. Тук е време да си спрем за компонентите на интегрираното управление на вредителите. Преди всичко, основен компонент е предпазване от увеличаване на популацията на вредителите. За да може да го има това предпазване, трябва да има и стриктен мониторинг. А мониторинга е чрез наблюдение на самите вредители и съответните мерки за контрол. Намесата. Кога се случва тази намеса? Случай само когато е най-необходимо за извършване на борбата. Физични, биологични и химични методи с минимален вреден ефект върху околната среда. Какви са принципите на интегрираното управление на вредителите? Те са основно в две направления. Първите са общите принципи на интегрираното управление и второто направление – специфичните принципи на интегрираното управление или така нареченото интегрирано производство. Общите принципи на интегрираното управление на вредителите са вкарани съгласно член 14 от директива 2009
128 и член 55 от Регламент на Европейската общност. Регламента 1107 от 2009. Спазването на общите принципи на интегрираното управление на вредителите при земеделските култури стана задължително изискване от края на 2014 година. Това вече са 7 години. Какви са общите принципи на интегрираното управление? Като първо може да кажем, че това е предпазването от вредители и или тяхното ограничаване. Това предпазване се постига или подпомага основно чрез сиво обращение на културите. Вие знаете, че когато има монокултурно отглеждане на културите, тогава вредителите се намножават и би следвало земеделските производители да спазват сиво обращението. Тоест, всяка година да се разполага различна култура на полето, на което произвеждат. Провеждане на подходящи агротехнически мерки, като предварително подготвяне на разсадните лехи, гъстотата на сеитба, подсяването, оптималното разстояние между културите, както така и противоерозионни и други санитарни мерки и резипи. Използване на подходящи, устойчиви, толерантни сортове растения и на стандартни сертифицирани семена или посадъчен материал. Прилагане също така на балансирано торене, варуване, напояване, дренаж. Предотвратяване разпространението на вредни организми чрез прилагане на санитарни мерки. Това е, примерно, редовно почистване на машините, на оборудването, поддържане чистотата и обеззаразяването, обезпаразитяването на складовете, където съдържате или съхранявате след това земеделската продукция. Опазване и поддържане на полезните организми чрез прилагане на подходящи растително-защитни мерки или създаване и поддържане на екологични инфраструктури в извън обработваемите земи. Много е важно опазването на полезните организми. Вие знаете, че тези организми сами по себе си в природата подпомагат борбата срещу вредителите, тъй като те се явяват паразитни за тях. Имаме мониторинг или наблюдение на вредителите с подходящи мерки и средства. Включително това е използването на научно обосновани системи за предупреждаване, прогноза и сигнализация, диагностициране, когато е възможно и други. Също така ползването и на консултантските услуги. На база резултатите от наблюдението на професионалния потребител, т.е. на земеделския стопанин, той трябва да реши дали и кога да прилага мерки за растителна защита. Определящия фактор тук в случая е взимането на решения въз основа на утвърдените прагове за икономическа вредност на вредителите. Решението се взема в резултат от съответния мониторинг, т.е. наблюдението, на които сте направили, утвърдените прагове за икономическа вредност. За всеки един вредител има утвърдени такива. Конкретните площи и култури, както и климатичните им условия. Устойчивите биологични, физични и други нехимични методи трябва да се предпочитат пред химичните, когато осигуряват задоволително равнище на контрол при вредителите. Вие трябва да се опитате първо да направите всички подходящи агротехнически мерки, преди да стигнете до химични такива. Прилаганите продукти за растителна защита трябва да бъдат селективни по отношение и целите и да имат минимални странични ефекти върху здравето на хората, полезните организми и околната среда. Това са трите основни действащи сили при интегрираното управление на вредителите. Ограничаването на употребата на препаратите за растителна защита и други форми на намеса
до необходимата степен, пример за ползване на по-низки дози, защото един препарат има прагове на ползване от до, като за начало е много по-добре да можете да се вместите в по-низката доза, както и намаляване броя на третиранията. Или, примерно, да правите частично третиране, ленточно или огнищно. Пример за това може да бъде, имате нападение на дадено поле, но това нападение е локализирано само на едно място, тогава се ползва това частично третиране. Земеделския, нали, това е когато земеделският производител прецени, че степента на риск за културата е приемлива и не се увеличава опасността от изграждане на устойчивост, така наречената резистентност при вредителите. За това е подходящо да се използват препарати за растителна защита, които да не са с едно и също активно вещество. Защото когато ползвате препарати с едно и също активно вещество, вие увеличавате устойчивостта на вредителите и борбата в такъв случай става по-трудна. Ето тук съм написала, че всъщност редуването на продуктите за растителна защита като механизъм, с различен механизъм на действие, и това се прилага, когато е необходимо нееднократно третиране, т.е. втори път, трети път, за да може да имаме ефективност на тези продукти и да се избегне тази резистентност на вредителя към тях. След извършеното химично третиране е задължително и е много важно да направите проверка на резултатите от прилагането на мерките за опазване на земеделските култури от вредителите, извършено от земеделския стопанин на база на данните за употребените препарати за растителна защита и данните от самото наблюдение на вредителите. Тоест, вие правите наблюдение най-редовно, след това извършвате химичното мероприятие, след това отново проверявате до каква степен вие сте се справили с извеждането на тази борба. Специфичните принципи за интегрираното управление на вредителите се прилагат на доброволна основа от земеделските стопани. Както вече казах, общите принципи за интегрирано управление са задължителни от 2014 година, а специфичните принципи, с които сега ще ви запознаеме, те са на доброволна основа от земеделските производители. Крайната цел е, както вече пояснихме, екологично производство, опазване на околната среда, опазване на човешкото здраве и здравето на растенията. Интегрираното производство на растенията, растителните продукти за опазване на културите, земеделските стопани задължително спазват както общите, така и специфичните принципи на интегрирано управление на вредителите. При тях има консултантски услуги за интегрирано управление. Тези консултантски услуги се предоставят от лица, които имат необходимата професионална квалификация в областта на аграрните науки. Те трябва да бъдат с професионално направление растителна защита или растениевъдство и са вписани в регистъра по член 6, алинея 1, точка 9, буква А, буква В и член 118 от Закона за защита на растенията. Те получават и нужните сертификати за това. Министърът на земеделието и храните и горите възлага на Селскостопанската академия да разработи съвместно с научни институти в Република България и други учени и представители на браншовите организации, съответните ръководства за интегрирано управление на вредителите. Тези ръководства съдържат подробна информация за агробиологичните изисквания и агроекологичните условия на културата или група култури.
Превентивни мерки за ограничаване разпространението на вредителите при съответната култура. Това са агротехнически мерки, знаете, вече споменахме, че това е сеев оборот, използване на подходяща земеделска техника, балансирано торение и поливане, добавяне в почвата на биологично активни вещества и активатори. Санитарно-хигиенните мерки, ключови биоагенти, полезна е ентомофауна и акарофауна. Използване на устойчиви, толерантни сортове растения и на стандартни сертифицирани семена и посадъчен материал. Трябва да се извършва мониторинг и наблюдение на икономически важните вредители. Има системи за наблюдение, прогнози и сигнализации, праговете на икономическата вредност. Контрол на вредителите. Използване на биологични, биоагенти, физически, биотехнически и други нехимични методи и средства. Това са предпочитаните методи преди да стигнете до химическите методи за борба. Тези ръководства се включват най-малко следните изисквания относно приложените средства за растителни защити. Защита. Приоритетно използване на биоагенти, основни вещества, продукти за растителна защита на база микроорганизми и продукти за растителна защита с нисък риск. Ограничаване използването на препарати за растителна защита от професионална категория на употреба. Като при доказана необходимост от прилагане на такива препарати, трябва да се стремите да използвате предимно продукти за растителна защита от непрофесионална категория на употреба. Документиране на наблюденията за конкретните вредители и стратегии за борба с резистентност, приложените средства за контрол и самата оценка на ефективността. Земеделските стопани, които извършват интегрирано производство на растения и растителни продукти, независимо от видовете земеделски култури, които произвеждат, са длъжни да засаждат или засяват културите при оптимална гъстота, съгласно технологията на отглеждане и да използват подходящи, устойчиви или толерантни сортове растения, стандартни или сертифицирани семена и посадъчен материал. Това вече го споменахме. Да отглеждат културите в почви с подходящи агрохимически показатели. Извършват своевременно всички необходими агротехнически мероприятия, т.е. те спазват всички срокове за извършването на тези агротехнически мероприятия. Съответно да прибират реколтата в техническа зрялост. Спазват необходимите санитарно-хигиенни изисквания. Споменахме, че това са почистване на техниката, почистване на складовете, където съхраняват произведената от тях продукти. Трябва правилно да подбират торове, подобрители на почвата, биологични активни вещества и хранителни субстрати. Според етапа на развитие на развитието на самото растение и наличността на хранителните вещества в почвата, съгласно схемата за наторяване от плана за интегрираното производство. Осигуряват оптимална почвена реакция на културите и ако е необходимо, трябва да извършат варуване или гипсуване на почвата в съответствие с резултатите от агрохимическите изследвания. Поддържат селскостопанските машини, специализираната техника и оборудването за прилагане на продукти за растителна защита чисти и в изправно състояние. Съгласно наредба номер 9 от 26.02.2021 година за интегрираното производство на растенията и растителни продукти,
Те предприемат мерки за опазване на полезните организми да съхраняват тяхната естествена жизнена среда. Извършват системни наблюдения за наличието на вредители. По време на вегетация на растенията, най-малко веднъж седмично да обследват съответното поле за проследяване на динамиката за развитие и разпространение на вредителя. Когато направят тези наблюдения и тези обследвания, те съответно водят и дневник за проведените растително-защитни мероприятия и торене по образец. Всеки един земеделски производител разполага с такъв дневник, в който записват изискуемите данни. Какви наблюдения са провели, какви вредители са констатирали, след което нанасят и проведените химични обработки, като дати, наименование на препарата, активното вещество, кога е извършено пръскането, с какви карантинни срокове са. Необходимо е да се прилагат най-подходящите растителни защитни мероприятия, като предпочитат използването преди всичко на агротехнически, механични или биологични средства и ограничават използването на химичните средства до минимума, необходим за поддържане на популацията от вредителите под прага на икономическа вредност. Използват информацията, която се съдържа в издаваните от областните дирекции по безопасност на храните, периодични бюлетини и или други материали за оповестяване на появата, разпространението и развитието на икономическите важни вредители по земеделските култури, както и средствата за борба с тях. Това са едни бюлетини, които периодично се издават. В тях се сигнализират земеделските стопани за извършените обследвания от колегите, констатираните от тях налични вредители по земеделските култури. Полезни са да се видят и да се прочитат, защото има информация за това и с какви най-добри и подходящи препарати биха могли да извършат и да изведат борбата с вредителите. Земеделските стопани изграждат и поддържат екологична инфраструктура в и около самото стопанство за подпомагане на биологичния срещу биологичния начин за провеждане на борбата срещу тези вредители. Пример за това е около полета с площ по-големи от 10 хектара се оставя, да речем, една ивица с широчина 5 метра. Това се използва за път около полето, канал или наклонен канал, гранична площ или площ за маневриране на самите машини, в която не може да се използват както минерални торове, така и продукти за растителна защита. В защитната площ могат да се поставят къщички за птици или пръчки за кацане на птици, най-малко 10 броя на хектар. Земеделските стопани са длъжни да съхраняват своите документи, свързани с покупките, както на посадъчния материал, семената, продуктите за растителна защита и торов и материалите за варуване и гипсуване, фитосанитарните паспорти на растенията и растителните продукти в срок до 5 години. Това е така нареченото досие на даденото поле, в което вие съхранявате всички материали, свързани с производството на културите. Съхраняват също така и опаковките на семената до прибирането на реколтата. Съхраняват резултатите от агрохимическото изследване най-малко до получаване на данните от следващото такова изследване. Извършват дезинфекция, дезинсекция и деретизация на складовете, в които съхраняват растенията и растителните продукти, произведени чрез интегрирано производство. Това бяха накратко представени както общите, така и специфичните изисквания за интегрираното производство на земеделските култури. И понеже днешната тема
за опазване на културите, по-скоро при ябълките, овощни култури като ябълки, сливи и череши. Тук накратко ще ви представя какъв е химичният контрол при овощната култура ябълка. Химичният контрол при ябълката се извършва на няколко етапа, в зависимост от това в коя фенофаза се намира ябълката. Във всяка фенофаза се извършва дадено третиране или се използват агротехнически мерки срещу съответни вредители, характерни за дадената фенофаза. Например, есенно време при масовия листопад, освен агротехническите мерки, по химичен път се извършва контрол на следните заболявания: струпясване, огнен пригор, брашна стъмана, черни раковини. Обикновено, знаете, тогава се ползват препарати за растителна защита на основата на мед, т.е. медните препарати. Въпреки всичко, на страницата на Българската агенция по безопасност на храните всяка година се актуализира списъка на продуктите за разрешените за предлагане на пазара и употреба на продукти за растителна защита. Там ще ви направи впечатление, че има дори медни препарати, за които указано, че могат да се използват еднократно, което ще рече, че при следващото извеждане и използване на препарат за растителна защита, вие трябва да използвате друг препарат с друго активно вещество. След масовия листопад, когато изведете късно есента борбата срещу тези четири заболявания, отиваме на пролета, когато имаме фенофаза миши уши. Т.е. това е фенофазата от разпукването на пъпките. Тогава имаме третиране с разрешени пестициди за контрол на съответните заболявания: огнен пригор, струпясване, брашна стъмана, кафяво гниене, калифорнийска щитоносна въшка, запетеевидна щитоносни въшки, лесни въшки, зимовищи форми на акари, листозавивачки и педомерки. Виждате, че тук списъкът е много по-дълъг и пролетното извеждане на борбата с тях в много случаи е наложително. Това е фенофаза миши уши. Непосредствено преди цъфтеж, фенофаза, видими цветни пъпки. Химичният контрол е със следните с разрешени препарати за растителна защита при следните вредители: листозавивачки, ябълкова плодова оса, лесни въшки, струпясване, брашна стъмана, кафяво гниене. По-нагоре в презентацията споменахме, че трябва да използвате препарати за растителна защита с различни активни вещества, разрешени за употреба, за да избегнем резистентността на вредителите към тези препарати. Това е в фаза преди цъфтеж. Следва фенофазата, която е край на цъфтежа, доберидба. Това са след цъфтежните третирания с разрешени препарати за растителна защита при достигнат праг за икономическа вредност. Вие наблюдавате, установявате, виждате, че прага на икономическа вредност е по-висок от допустимия. И тук вече имаме спазване на карантинните срокове, също записани в списъка за разрешените препарати за растителна защита. Тогава се извежда борбата за струпясване, брашна стъмана, кафяво гниене и ябълков плодов черви, щитоносни въшки, плодове корогризачки, червен овощен
Акар. Отново напомням, при стриктно спазване на карантинните срокове, след цъфтежните третирания и достигнати прагове за икономическа вредност. Сроковете не бива да се изпускат, защото след това при взимане на проба не трябва да има остатъци от пестициди, от плодовете. Слива. Както при ябълката, така и при сливите, химичният контрол започва с фенофаза, начало на случая при сливата е рано на пролет, начало на събуждането, светло-зелени връхчета. Тогава се третира срещу сачмянка, ранно кафяво гниене, мехурки, сливова щитоносна въжка. При фенофаза люспите на пъпките, когато са леко отворени, първи отворени цветове, извършване на контрол на ранно кафяво гниене, сачмянка, сливови плодови оси, за възрастно, листозавивачки, педомерки, листни въжки. Нали разбирате, за да извършите третиране срещу тези вредители, вие трябва да излезете да направите едно обстойно обследване, да ги констатирате, че ги има, че са над прага за икономическа вредност и тогава своевременно да направите химичните третирания. Химичният контрол при слива в края на цъфтежа е срещу ранно кафяво гниене, сачмянка, червени листни петна, листни въжки, лъжегасеници на сливовите плодови оси. Отново обследвания, отново констатиране на наличието на тези вредители и след това химичното извеждане на борбата. Нарастване на плодовете срещу вредителите. Това е фазата на нарастване на плодовете. Обследванията срещу вредителите. Късно кафяво гниене, червени листни петна, сачмянка, сливов плодов черви, пеперуди, гасеници, ръжди, обикновено сливова щетоносна въжка и дрозофила сузуки. Дрозофила сузуки, това е една плодова мушица, която вече присъства в България и е много агресивна и води до крайно намаляване на реколтата, много голямо влошаване на вида, което означава автоматично, че не може да се предлага на пазара, ако не ги опазите. Черешата. Химичният контрол при черешата започва от есента по време на масовия листопад. Първо с агротехническите мероприятия, които трябва да извършите. Това е за ораване на окапалите листа, за намаляване на зимуващата зараза от цилиндроспорозата, почистване на градините. Тези, които са закържавели клонки и съхнали, всичко това е редно да ги премахнете. Есента се води борбата срещу бактериалния рак в пригора, сачмянката и кафявото гниене. Споменахме, че това е чрез агротехнически мероприятия. Рано на пролет, преди разпукване на пъпките, имаме листозавивачки, педомерки и по време на цъфтежа фенофаза цветен бутон за сачмянка и кафяво гниене. Това са широко разпространени болести при черешата. Непосредствено след цъфтежа, при окапване на венчелищата, съответните вредители, които се намират в градината, това са педомерки, листозавивачки, костилкоплодова листна оса, черна черешова листна въжка, кафяво гниене, сачмянка, цилиндроспороза, бялата ръжда по черешата. За тези вредители трябва да наблюдавате и съответно, ако ги има, да изведете борбата. 10 дни след предишното пръскане.
Извежда се борбата срещу цилиндроспорозата, кафявото гниене, сачмянка, черешова муха и отново виждате дрозофила Сузуки. След 10 дни от последното 10 дневно предишно пръскане, имаме извеждане на борба с черешовата муха, кафявото гниене, сачмянката и цилиндроспорозата. Непосредствено преди беридната. Кои вредители тогава се намират? Цилиндроспорозата, бактериален рак. Агротехническите мероприятия, да припомниме, те са много съществени преди да се стигне до химичното извеждане на борбата срещу вредителите, са изрязване до здраво на всички заразени клони и клонки, замазване на раните, обработка на почвата за унищожаване ларвите на черешовата муха. Какви са очакваните резултати от прилагането на интегрираното управление на вредителите? Ами намаляване на рисковете и на въздействието от употребата на пестицидите върху здравето на хората, околната среда, чрез постигане на баланс между екологичните и икономическите нужди при употребата на продукти за растителна защита. Производството и предлагането на пазарата на безопасна и качествена растителна продукция. Ограничаване на употребата на продуктите за растителна защита до необходимия минимум и прилагането на алтернативи, подходи или методи за растителна защита. Значи започвате от механичната борба, агротехническите мероприятия, при възможност биологичното извеждане на борбата и чак тогава вече се стига до химичните методи за борба. Повишаване и запазване интереса на земеделските производители към интегрирания начин на производство на растения и растителни продукти и преминаване към биологично производство. Да, биологичното производство е доста трудно производство, но за сметка на това пък то се изплаща гарантирано място на пазара на много по-висока цена. По-нагоре споменахме, че предотвратяване появата на резистентността на вредителите към продуктите за растителна защита е много важно. Винаги трябва да се стремим към използването на различни активни вещества при борбата с вредителите, защото трябва да се избегне тази резистентност. Намаляването на разходите на земеделските производители също е от съществено значение. Това беше от мен с тази кратка презентация. Колежката от Съвети в земеделието ви каза в самото начало, че ако имате някакви допълнителни въпроси, бихте могли да ни ги зададете чрез имейла и ние чрез нея ще бъдем доволни, ако имате такива, да ги отговорим. Сега, нещо, което леко пропуснах, това е всички земеделски производители, предполагам, знаете, трябва да, когато извършват химични обработки за извеждане на борбата с неприятелите, трябва да разполагат със сертификат, който им дава правото да провеждат борбата. С този сертификат те се регистрират в системата ЕПОРТ. Системата ЕПОРТ, която е на страницата на Българската агенция по безопасност на храните, всъщност е една електронна платформа за оповестяване на растителнозащитните, дезинфекционните и дезинсекционните дейности. Всичко това нещо се прави с цел тази система да оповести и да предупреди на време пчеларите, кога вие ще извършвате тези растителни мероприятия. Там, когато направите регистрация,
с вашия сертификат, след което предварително вие влизате в нея и оповестявате кога ще бъде извършено, препаратите, с които ще изпръскате, часовия диапазон, и тази система автоматично след това предупреждава и пчеларите, че ще бъде извършено съответното химично третиране в дадената култура, на даденото място, за да могат те своевременно да си приберат пчелите, така че да си избегнат отравянето на пчелите от препаратите. Това е от мен. Желая ви лек ден и всичко най-добро. Здравейте от мен. Казвам се Румяна Петрова и съм главен инспектор в отдел растителна защита на областна дирекция безопасност на храните. И съвсем накратко ще ви запозная с фитосанитарния контрол при овощните и по-специално ябълки, сливи и череши. С две думи, фитосанитарния контрол се изразява в това да предотврати навлизането и установяването, както и разпространението на карантинни и регулирани некарантинни вредители по растенията и растителните продукти, като държавната политика в областта на фитосанитарния контрол се осъществява от Българска агенция по безопасност на храните. Карантинен вредител е вредителът, който е наличен, извинявам се, който не е наличен в дадена територия, а ако е наличен, не е широко разпространен. Навлизането му оказва неприемливо икономическо, екологично или социално въздействие. Забранено е въвеждането, движението, държането, размножаването или освобождаването на карантинни вредители на територията на Европейския съюз. Когато производителът има някакво съмнение за наличие на карантинен вредител, той незабавно уведомява компетентния орган, който в случая е Българска агенция по безопасност на храните, за да се предприемат фитосанитарни мерки за ликвидирането му. Регулирани некарантинни вредители са вредители, които са налични в дадена територия, но наличието им е неприемливо. Икономическо въздействие оказва, също е забранено въвеждането, движението на регулирани некарантинни вредители на територията на Европейския съюз. Първия карантинен вредител, с който искам накратко да ви запозная, това е черешовия плодов молец, разпространен в САЩ и Канада, принася се чрез растения за засаждане и плодове. Гостоприемници са ябълка, круша, дива череша, кайсия, слива. Повредите са основно от ларвите, които се хранят с месото около костилката, като увреждането при хранене може да бъде объркано с това на черешовите плодови муки. Черешовия плодов черви зимува като ларва в степнатините по кората на дърветата, гостоприемници или в рани по стъблото и клоните. Следващия карантинен вредител е един хубав бръмбър, който няма българско има за сега, казва се Саперда кандида, разпространен в САЩ, Канада. В Германия има ограничено разпространение. Принася се основно чрез растения за засаждане и необработен дървен материал. Гостоприемници ябълка, круша, дюля, череша, слива, праскова. Повреди се нанасят от възрастните, които се хранят с листата, но ларвата причинява по-големи изливни, като издълбава ходови галерии в стъблата и стволовете, най-често в основата на дървото. В резултат на храненето на ларвите, растенията отслабват и загиват, особено младите дървета, като нападнатите дървета са по-податливи на щупване при силен вятър. Вредителя зимува като ларва. Следващия карантинен вредител също няма българско наименование. Това е един молец, Талототивия, разпространен в Африка, Америка, Европа. Установен е при внос в Белгия, Великобритания, Дания, Испания, Германия, Нидерландия. Вредителят е бил установен и унищожен. Принася се основно чрез търговия с плодове и зеленчуци. Гостоприемниците са много, защото вредителят е полифакт, напада над повече от 70 вида растения, но напада и череша, слива, праскова. Повреди при костилковите, гасеницата се вгриза в плода в областта около дришката и се храни около костилката. Мястото на проникване потъмнява,
а тъканта около него се разпада и става кашева. Вредители се срещат целогодишно с припокриващи се поколения. Аромия бунджи е следващия карантинен вредител, който е разпространен в САЩ, Китай, Япония, Корея, Монголия, Виетнам, Русия. В Европа, в Италия видът е бил разпространен в някои области, Германия и в Обединеното кралство е бил пренасен, но е унищожен. Разпространява се чрез растения за засаждане, растения бонзай, дървен материал и дървен-опаковъчен материал. Гостоприемници – череша, слива, праскова, кайсия. Повредите се нанасят основно от ларвите, които формират галерии в стъблата по големите странични разклонения, което води до отслабване на дърветата и намаляване на добива от плодове. Много характерни симптоми за наличието на ларви на този вредител са некрозите по стъблото и натрупаните стърготини около дървото. Тук съм ви представила два неповируса, които са карантинни за Европейския съюз. Първият е томато ринг спот неповирус. Това е вирусът, който причинява пръстеновидни петна по доматите. И вторият неповирус е табако ринг спот неповирус. Това е вирус, причинител на тютюневите пръстеновидни петна, разпространени в Северна и Южна Америка, Западна Европа, начин на пренасяне. Искам само да спомена, че тези неповируси, макар че основно са по домати и тютюн, те също нападат и овощни, като гостоприемници са ябълки, череша, вишня, слива, праскова, кайсия. Начин на пренасяне, вирусите се разпространяват основно от нематоди, като вирусните частици попадат в устната кухина на нематодите при тяхното хранене с вече заразени корени, където могат да се запазят до месеци. Когато заразените нематоди се придвижват за хранене по корените на здравото растение, те предават тези вирусни частици и те преминават в клетките на здравия корен на растенията. Нематодите се пренасят с корени на заразени растения, с почва, селскостопански инвентар, поливни води, почвени частици от вятъра. Повредите по листата се образуват светло-зелени петна. Наблюдава се образуването на розетки от дребни деформирани листа с прошарвани или изцяло жълти. Извинявам се, плодовете са дребни и неправилно формирани. И клоните много бързо загиват от тези повредени листа. Започваме с регулирани некарантинни вредители, които са много малко и съвсем набързо ще ви ги припомня. Един от тях е пролиферация по ябълката, разпространена в Европа, Индия, Южна Африка, принася се с заразен посадъчен материал, напада основно ябълка. Повреди, формираните литорасти са много тънки и се отклоняват на много остър ъгъл. И общо изгледа на дървото има метловиден вид, появява се хлороза, почервяване на листата, ранно обезлистване. При заразените растения неоплодените през пролетта цветове не опадат. Плодовете са деформирани, дребни, имат много дълги дръжки. Намалява се общо жизнеността на дървото. Следващия регулиран некарантинен вредител е хлоротично листно завиване при овощните. Този вредител е разпространен в Централна и Южна Европа. Начин на пренасене основно чрез заразен посадъчен материал и чрез насекоми вектори. Напада череши, праскови, кайси, сливи, много други видове. Повреди листата на заразените дървета са хлоротично прошарени и се завиват конусовидно. Болните дървета са по-чувствителни към ниски температури, преди което загиват преждевременно. Плодовете на засегнатите клони почти не се раждат или могат да опадат преждевременно. Ето тук долу вдясно може да видите как изглеждат оцелелите плодове при това заболяване. Огнен пригор, много познат, регулиран карантинен вредител, който напада основно ябълка, круши, дюла, мушмула. Повреди цветовете и младите клонки внезапно увяхнат и покафеняват. Върховете на младите литорасти се извиват куколообразно. Повредените части на растенията не опадат, а остават да висят по клоните, което придава един опожарен вид на общо изгледа на дървото. По-големите клони и по стъблото се образуват рани, пукнатини, много силно ясно изразени границата между болната и здравата тъкан.
при това заболяване. Бактериална сечбянка по костилковите, също регулиране карантинен вредител, който напада череши, вишни, сливи, праскови, кайсии. Повреди при настъпване на сокодвижението и разпукване на пъпките се наблюдава смолоизтичане и загиване на върховите части на ледорастите, известен като черен връх. Най-типични са повредите през лятото и началото на есента по симптомите по ледорастите и плодовете. Бактериален пригор, регулиран карантинен вредител, който напада и семкови, и костилкови. Повреди, част от пъпките не се развиват на пролет, а друга образуват деформирани и недозрели листа, които по-късно изсъхват и остават в дървото. По литорастите, големите клони и стъблото се образуват раковини с тъмен цвят и интензивно смолоизтичане. Извинявам се. Листата са с петна, заобиколени с жълт орел. Петната могат да се сливат и листата придобиват вид, сякаш са перфорирани. При по-висока степен на нападение те опадат още в средата на вегетационния период. По зелените плодове се наблюдават кафяви воднисти петна. Шарка, много позната, регулиран на карантинен вред, който напада череши, вишни, сливи, праскови, кайсии. Повредите по листата са най-типични, които се проявяват в бледозелени широки пръстени. По плодовете също могат да се забелязат точковидни доедри петна, тръпчинки, пръстенчета, които са единични или многобройни, групирани по едно или в групички и могат да бъдат по-малко или повече потънели в самото месо на плодовете. Тук дано да се види, съвсем накратко сме се опитали да ви запознаем с плодовите мухи, които са приоритетни за Европейския съюз. Приоритетни са всички регулирани некарантинни вредители, които имат голямо значение за всички страни членки на Европейския съюз. Плодовите мухи са разпространени основно в Азия, Северна и Южна Америка, Африка, Океания. През 2018-2019 година единични индивиди са установени в Италия, Южна Франция и Австрия. Плодовите мухи също нападат много голям спектър растения, гостоприемници, ябълка, сливи, праскови, череши, джули. Възрастните мухи снасят яйцата си, като пробиват обвивката на плодовете и наранените участъци загниват. Ларвите се хранят с вътрешността на плодовете, които се размекват, покафеняват и окапват. Начин на пренасене основно чрез търговия с плодове и зеленчуци, растения за засаждане, почва или субстрати за засаждане на растения. В нашата страна се извършва мониторинг и контрол за плодовите мухи, както за всички карантинни и некарантинни регулирани видове. Това от мен. Благодаря ви за вниманието. Ако има някакви въпроси, писмен вид към колегите от Съвета за земеделието и ние ще ви отговорим на всеки един имейл, който е подаден от вас. Благодаря ви за вниманието и ако имате някакви въпроси, може да ми ги задавате. По електронен път има зададени 3 въпроса. Предполагам, че това е от производители, които се занимават с биоземеделие, най-вероятно или са по подмярка 6.1 или по подмярка 6.3. Какви биопрепарати да използваме при пръскане на сини сливи, опазване на биологичните насаждения от сливи, череши и ябълки и кои инсектициди да използваме при черешова муха? Както разбрахте, може да задавате въпросите към нашите колеги, свързани с конкретни казуси през нашия имейл. Ще ги препращаме на колегите от ОДБХ, но трябва да ви кажа от моя личен опит като агрономи, който се занимава като консултант с подобна тематика, че спокойно може да ползвате информацията, която е на сайта на БАБХ. Ние също я ползваме. Там са всички официални документи. Включително там е поместен и този списък, който е съгласно регламент на Европейския съюз, номер 889 от 2008 година на комисията, в който са изброени
всички одобрени продукти за биологично земеделие. Включително и тези, които са за тези култури, за които вие се интересувате. За сливи, може би ябълки, череши. И в списъка пък, който е за одобрените продукти за растителна защита и се издава всяка година след заповед на министъра на земеделието, храните. Този списък всяка година е различен. Ние разполагаме с него. В него са всички одобрени продукти за растителна защита. Ще ви помоля, ако имате подобни въпроси, да описвате конкретния казус в имейлите си, т.е. каква е културата, може би и сорта, защото има някои, които са толерантни или устойчиви на определени вредители, дали сте биологични или конвенционални производители и евентуално срещу какъв вредител е. Както разбрахте от презентацията на колегите, там се следят определени неща. Вие сте задължени и при изпълнение на бизнес плановете по мерките за развитие на селските райони да попълвате и заверявате ежегодно тези дневници за химични третирания и употребени минерални торове. Така че очакваме вашите въпроси. А може, ако нещо, което мога и аз да... Ето сега получаваме в чата един въпрос. Имам 3-годишна овощна градина от сливи, която е бива, мисля да я пръскам с отвара от куприва. Знаете ли каква е консистенцията с вода и куприва и в каква фаза се пръска, защото съм чела е, че е с широко спектърно действие? Еми, пуснете ни един имейл, аз ще ви отговоря. В момента знам, че се ползва купривата, но трябва да ви да конкретно. Никой не знае точно в конкретния момент. Препарати, отвари, всякакви такива има много. Така че на този имейл, който ви представих преди малко, pernik.m@government.bg, може да ви отговоря по-конкретно на въпрос. Благодаря ви, че ни изслушахте през цялото време. Винаги може да се обръщате към нашата служба, както и към колегите от БАБ. Преминам към приключване на нашата онлайн среща. Благодаря ви.